Здравейте, вие отново сте с рубриката Интересно и с мен Славчо Тошев. Днес ще ви покажа една чисто нова агенция за инфлуенсери. Партито започва. Ще ви покажа гостите, шефката и всичко останало, което ще бъде интересно за вас. Така че влизам, започваме, очаквайте най-доброто! Чисто новата модна агенция, която работи изцяло в интернет. Какво очаквате? Ще успеете ли? Ще бутнете ли конкуренцията? Славчо, конкуренция няма. Каква конкуренция? Единственото момиче, което каза, че наистина няма конкуренция. А в нейно лице, поделяте ли добре хонорарите, които взимате? Да, много добре се разбираме целият екип и мисля, че ще постигнем голям успех. Искам да ви питам. Със старта на агенцията вече колко модели имате, момичета и колко момчета? Леле, те са толкова много, че даже мислихме и теб да те поканим да станеш модел. Ма съм прекалено грозен, стар, болен. Не става така. Как ще си грозен? Виж какъв си красавец. Вижте, само като застана до нея, наистина бледнея, все едно ме няма пред камерата, но... Това може да се промени с една прическа, ще пробвам другия път, не бях достатъчно подготвен. Сега искам да те питам, всяка една майка може ли да бъде спокойна, като довери дъщеря си при тебе в агенцията? Абсолютно може да бъде спокойна, при нас дори има майки, които са в агенцията. Твоята майка би ли я поканила за реклама на прах за пране, например? Бих я поканила, защо не? Ето, дами и господа, агенцията работи с млади, стари и на средна възраст като мен. Така че всеки, който иска да участва, нека да се включи. Къде да ви намери? Инстаграм. Еми, коя е най-голямата реклама, в която си участвала? Как най-голямата? Разбира се, това видео с теб. Без глупости, моля. Видеото с Славчо Тошев е една от най-големите реклами на модна агенция и Емилия. Какво сте ни подготвили за партито? Какво ни очаква вътре? Очаква ви модели, очаква ви певица, очаква ви благотворителна кампания, разбира се, защото защо му е на човек да има влияние от социалните мрежи, ако не подкрепи благотворителни кампании? Колко последователи трябва да има човек в Instagram или в Facebook, за да бъде ваш модел? Не е важно количеството, важно е качеството. Човек може да има много последователи, но той да си ги купи или те да не са органични. Важно е кой коментира, колко лайкове имаш и колко интерес предизвикваш в аудиторията. Ако аз, например, имам 500 последователи, а ако стана ваш модел, бихте ли направили така, че след 2 месеца да имам може би 5 или 6 хиляди? Това всичко зависи от тебе. Ти ще ми помогнеш ли за 5 или 6 хиляди от 500? За колко време? За 2 месеца. Ако се подстрижеш? Ако се подстрижа, ти ще ме вземеш за мъж, може би. Тъй като аз съм единствения, който ти отговаря на ръста. Кажи ми, ти си певица, инфлуенсър, блогър и какво още? Най-вече певица. Започнаха ли наистина сериозните участия и големите доходи от пеенето ти? Да, абсолютно. Тази вечер ще видите моята изява. Надявам се да ви хареса. Кажи, къде да намеря твоята песен и как се казва на всички зрители? Моята песен се казва Нова в отбора. Може да я намерите в YouTube. Нова съм, в отбора съм, меля ги, бия ги, дарила съм. Готова ли си вече с второто парче? Все още не, но замислям нещо много готино. Това означава, че може би ще си полугола на него и ще има адски много мъжки погледи в него. Очаквайте неочакваното. А неочакваното може ли да бъде да се ожениш ти на толкова крехка възраст? О, не, абсурд. Чак толкова неочаквано, не. Ето, за всички, които са кандидати, тя няма да е ваша. Тя ще се пази за най-добрия. Избрали си някои от моделите на чисто новата модна агенция? Ами, избрах си много хубави модели, но... Чисто за носене, не самите модели. Кажи ми, нещо много по-различно от това, което питам по принцип. Да. Черно или бяло бельо? Черно. А Дубай или Париж? Париж, разбира се. Морска храна или хубава вратна паржола от... Ами честно казано и двете харесвам.
Чухте, дами и господа, тази невероятна фигура и този страхотен глас се поддържат от всичко. Морска храна, вратна паржола и всичко останало. Останете с нас да видите всичко останало, което съм ви подготвил, а това е Гери Вутова. Тя ще ви радва и ще ви показва наистина музика, красота и какво бельо беше? Черно! Черното бельо е на Гери Вутова! Не питай мама, сто пъти е малко, да ме молиш, ще те мъча дено нощно. Човека, който винаги е зад кадър, но наистина помага на абсолютно всички да бъдат известни, популярни и щастливи. А именно за всички и вас, които не го познавате, това е Наско Лазаров. Той е пиара на годината и е наистина човек на 21 век. Това са неговите награди и той ще ви сподели как да станете наистина популярен човек и да бъдете нещо по-специално от един от масата. Насе, кажи ми, наистина, ти с кои личности работиш и докъде си ги докарал? Вече не мога да ги броя на малката си ръка, не мога да ги изброя всичките, но аз съм щастлив, че абсолютно всичките клиенти, с които съм работил до сега, са щастливи и освен клиенти са вече и мои приятели, за което това е най-важната и най-хубавата оценка. А да отсараме ли лимузината? Само си на трамвай. Саше, по линия мога. Всеки път ли си в такава женска компания или това е изключение? Притеснявате ме в момента. Насе, а сега сериозно. Искам да кажеш, трудно ли се прави пиар в България? С голяма лекота, при такива красиви и хубави жени, милейди от Доминиканската република, целувки за камерите. Целувки. Надявам се в най-скоро време да ни покани в нейната родина да отидем на гости на една страхотна почивка, която да бъде незабравима. Разбира се, знаеш Дубай, знаеш всички красиви и хубави кътчета, които сме обиколили заедно. Доминикана ни предстои. Кажи ми, аз знам, че ти си един от най-добрите пиари на България, но ти винаги стоиш в сянка. Кои са най-големите звезди, с които се работил? Аз знам за Енджика Сабие, че правиш определени неща за Благо Георгиев, Андрея. Много са. Силвестър Сталон, много румънски изпълнители, Лоб Дипти, Лондон. Вярно ли е, че работиш често с акцент, които са световно известни? Разбира се, за мен не крия. Румъния е една моя страст, една моя страна, която много обожавам. Имам румънски партньори, наскоро заминаваме отново за Румъния. Букурещ е един прекрасен град. И това, че вече имам възможности бизнес комуникации, пътувания до Белгия, Брюксел, до Париж, сега пътуваме до Букурещ, това може само да ме радва и да ме зарежда още повече и още повече. Мисля, че не е тайна, ти работи с Енджика Сабие, а тя е наистина най-страхотният инфлуенсър с адски много последователи, участва в едно от най-големите реалитите и е постоянно по телевизията. Кажи, колко от това се дължи на тебе? Енджи, освен че е моя много близка приятелка, тя е в сърцето ми, работим от 5 години с Енджи. В момента стартира здравословен проект с Кото. Изключително съм щастлив, защото кухнята, която Енджи наблюдава, консултира и бълва, наистина е здравословна и за мен е много голяма чест, че имам възможност да бъда до нея, да бъда до нейния екип и да бъда полезен с това, което най-добре мога. Трудно ли се работи с звездите и капризни ли са? Да, капризни са, но пък аз съм свикнал и за мен капризите са удоволствие. Мислиш ли, че Славчо Тошев е най-непретенциозният човек, с който си работил? Славчо Тошев е един уникален приятел и близък, който няма да забравя първото партия, на което те поканих. И след това... Да, след това се разделих с приятелката ми, с която бяхме 10 години, а именно водещата на планета Симона Парванова. А и още нещо, аз Симона никога няма да я забравя, защото Симона пък беше първият човек преди 10 години, който ме
бутна в големия бизнес. Тя беше твоя директорка на PR агенцията, доколкото тя беше, спомня. Да, тя беше изпълнителен директор на агенцията ми. Тя беше човека, който ме докосна до положителното, мислене. Заедно ходихме с нея на семинари. И Симон е един прекрасен човек, който ще остане наистина в сърцето му. Предполагам, сега е момента. Симона Първанова, която е в Гърция, да я поканим отново при нас, да ни зареди отново. И аз след 10 години да видя момичето, с което прекарах предните 10 години. А Наско Лазаров да види своята директорка на агенцията, която го е заредила наистина положително. Симонче, обичаме те! Това е от нас. Очаквайте ни с много по-голямо интервю с Наско Лазаров, защото той наистина има какво да каже за много хора и най-доброто предстои. С мен Славчо Тошев и рубриката Интересно. Срещаме едно уникално момиче на партито на модна агенция. Кажи ми, ти с какво се занимаваш и как поддържаш тази уникална фигура? Аз съм управител всъщност на визията, която облича момчетата и със спорт как. Наистина ли може да има толкова млада и красива управителка на огромна марка като Ами може, надявам се, че повече хора ще се докоснат до нея. Даже в момента виждаме момчета, които минават. Аз лично вярвам в нея и се надявам да постигна успех. Освен в нея, вярваш ли в себе си и как поддържаш този невероятен тонус, тази страхотна фигура и какво мислиш, че ще получиш от 2019 година? Вярвам в нея на 100%. Визията си поддържам с доста спорт, както казах. Зимата с по-зимни, лятото с летни, ски, уиндсърф, фитнес задължително, кардио тренировки. Били приела един облог с Славчо Тошев. Спускане по пистите на Банско с ски и с сноуборд. Да видим кой ще е победител. Приемам облога. Дами и господа, едно от най-красивите момичета прие облога. След това ще ви кажа на какво сме се обзаложили. Така че очаквайте най-доброто от нас и от може да се представи... Михаела Ангелова, управител на... Това беше тя, който иска да я последва или я харесва, нека да я потърси във Facebook, Instagram и всички останали профили в социалната мрежа. Целувки от нас! Точно сега ви представям Начо Паскал, който е певец, актьор и още доста неща, но вие сами ще разберете. Тази седмица реших да ви покажа някои от гафовете, които направих, а именно интервюто с Начо Паскал, на което нямам никакъв звук. И мога да го попитам, с този кабел би ли скачал на въже? Ох, ми малко трудничко ще бе, да, но бих се пробвал, защо не? Сега искаш ли да го направим? Започваме на въже. Понякога трябва да се правят откачени неща. Не бъдете толкова културни, защото колкото по-културни сте, толкова сте по-скучни. Абсолютно. Ние с Начо ще ви покажем различната страна на монетата. Абсолютно. Браво. Това лице, то не спира да се снима. Кажи, по колко селфита си правиш на ден? Много. А какво ти помага всяко едно селфи? Обстановката. Светлината. Наистина, много ли си популярна в квартала си, сред приятелите си и сред всички колеги? Горе-долу, да. Застанал съм аз, Славчо Тошев, най-накрая до едно адски популярно и красиво момиче. Затова, моля те, дай да си направим едно селфи да го покажа на майка ми, че и аз наистина се снимам със звезди. Благодаря ти, бъди здрава и прави безопасен секс. Това е от мен. Без глупости, моля. Казваме здраве на един от най-популярните и добри фризьори на София. А именно, моля, представи се. Здравейте, казвам се Минко Петров. Много капризни ли са звездите? Постоянно ли мрънкат пред тебе? В никакъв случай. Звездите вече са доста образовани, доста грамотни, доста умни хора, които са срещали доста успели хора. Истината, че България хайлайф е на доста високо ниво. Наистина ли повечето руси момичета краищата са им изгорели?
В никакъв случай има омоплекс. Мислиш ли, че освен коси, вече по-често се постригват и бради? Искам да кажа, че последните години брадите станаха доста модерни, което за нас фризьорите, които можем да работим и с мъже, е доста добре. Тъй като едни 15 години нямахме клиенти, всеки беше втори номер с машинката вкъщи. Да, така е, но вече започват, тъй като взимат пример от мен Славчо Тошев с огромната ми перука. Мислиш ли, че вече е време да променя аз прическата си? Аз смятам наистина, че е време да смениш стила. И то не е за друго, защото хората те познават прекалено много. Може ли да разчитам на едно намаление от 4% в твоя фризьорски салон? За 4% просто няма как да стане, но едни 3% и половина от сърце. Срещу 3% намаление, аз Славчо Тошев ще сменя прическата си с нещо изключително, което е в ръцете на професионалиста. Имаме сделка. Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и рубриката Интересно. Гледайте ни отново, а пък аз ви обещавам да бъде интересно.